Здравейте в нашия YouTube канал. Днес ще ви представим едно от устройствата за кучета против лаяне, виене. Много добро средство за спокойствие на съседи и личния ви комфорт. Слага се на кучето, когато най-вече ви няма или вечерно време. Това е на принципа, когато лае кучето няколко пъти, се включва звук и го предупреждава с електроимпулс. Така кучето усвоява тази команда, че не трябва разбира, че самото лаене предизвиква за него дискомфорт. Безобидно е за кучетата, но е много добро средство за ограничаване на лаенето и виенето на животните. Също така имаме и подобен модел, който е с електронен нашийник, комбиниран с антилай, 2 в 1. И имаме също кучегони, които са пък против, ако е съседски кучета лаят и ви нямате пряк достъп с това устройство, може кучето да се възпира от виене и лаяне. И имаме различни електронни нашийници за дресировка, за различни породи и килограми кучета. Също така електронни огради за ограничаване на домашни любимци и различни способия. Ако имате някакви въпроси, обърнете се към нашите телефони в YouTube канала ни.